още едно. И този клип го снимам за 4-ти път. Вече ми е омръзнало. Но трябва да има един нов клип. И това. Продължаваме. Има много неща. Събрал съм дърво горе в честа. На края на епизода коментирайте. Лайкнете са. Нарочно го казвам, защото може пак да спре самия клип. И да се запамети пак, нали? Но те също така правят един голям проект, при който се изисква много, ама наистина много работа. Предлагайте долу в коментарите какво да построя. Къща ли, какво ли са е там, някаква ферма, което изберете. Аз зато и сега събирах няколко материали, докато снимах, но пак не става, нали, не можа да се качи те нататък, защото е повече от 15 минути и да. Айде, вземе. Едно денонощие в Майнкрафт. Ми изисква си и нещо. От един час и половина го снимам това нещо. Дай си направим още една печка. Тук е Айрана готов. Тук е Айрана готов. Тук е Айран. Май са е често. Дай ми Айрана. Значи тук е 1, 2. 1, 2, 3. Четири май ще станат даже. Мисля. Значи, тази спичка се сложим, аз хода си тук е. Аз значи имам това и това, значи ми трябват нагръбник и гасти. Да си ги направим. Айде. Вече сме готови. И сега си направим една айрон кирка, един айрон меч, айрон брадичка, една кофа, едно е такова. Може ми потрябват. Аз не случайно го правя. И затова може ми потрябва. Той едва ли е. Той може би. Айде сега следващия чест. Той. Храната за сега не ми трябва, вече върти може да потрябват. Значи каква ще е турбата без върти човек. Хора, да знаете, много съм развит в момента, ако ми се спи. И този вилиджър ще бъде убит. Айде, мри бе, дърто. И сега отиваме пак долу. Запалка щях си правя, язък, чакай малко. Щях го правя ти нещо на епизода. И чай, където е? Където и нещо? Където и нещо? Ай го. Една. Забравих, че имам портал към Ада вече и трябва да го запаля. Но две. И сега ще ми кажете, как имам портал към Ада, като нямам още диаманти? Беше в честа, в първия епизод, бях намерил в този чест същия 11 такова обсидиан. И ми останало едно някъде. Ма не помня къде. Беше едното. Да. Или някъде съм го сложил това едно. Или някъде е в честа и аз не го виждам. И да. Тут е нещо. Дай сега ще направим една запалка. Его, вече имаме запалка. Ще запалим къщи около нас и нас също ще запалите и че не благодаря. Ето, ето къде те го бях сложил. Да.
И вече портал Камада е готов. Сега видим да проверим там какво има. Въпреки че може да умра с Айрон броня, ама то не, даже не съм напълно с Айрон неща. Вох! Чакай, бе, къде ма спална? Явно сега трябва да се развива доста. Поне тук се сложи една печка. Нали да има. Тук като пътечка направо станала, бе. Той е мост. Сега съберем малко левел. Нали да има. Защото това се ми трябва. Много. От него. На разходка и с недъра. Сигурно, че в недъра е много опасно да се разхождаш. Опасно, опасно, да. Опасно, да. Направо. Направо бомба. Бомбастик. Чай да не падна. Направо се прибирам, защото ме е много страх тук. Много бъс. Се проверявам някой друг път. Какво има? И да, вече сме си вкъщи. Нали? Би трябвало. Да. И дай видим колко време. 6 минути 7, доста време мина. Малко ресурси. Много малко. Да. Аероинструменти се ги оставят да не ги загубя. Лапи за очулито. Торцовите няма ми трябват. Запалката за сега няма ми трябва. Той няма ми трябва. Те. Мисля да си направя къща изцяло от камък. Ма дали се е добра идея? Мисля, че що пък да не е добра. И да се оголимят на тая страна малко. Всъщност, да. Се е хубаво да се оголименя малко къщата. Тук е те. Да. И да се направи просто една стаичка. Тук е те. Ма тук мината. Как се го измисля? Ами, тук минаш, тук се направи едно като горно. Да, добре. Измислил го аз. Вземай това дърво. И да, аз събера още малко дърво после, извън, нали, рекординга. Така, нали те? И трябва с едно тук е те, за да му се минава. Не видим? Да, точно те. Така. Те става. Общо взето те става. Което пак е грозничко, наистина, доста, ама... Те. Сега те, какво да направим? Дай ще се опитам да направя едно нещо. Ей, така. Те. Това стана като мини порталче. Те. И как сега се сетиха, е? Значи така. Тук това го махам. Голям ремонт ще стане. Голям ремонт. Направо. Ще трябва още дърво. Дърво.
Ми се спие, що те. Така. Добре. Горе-долу остават нещата. Тей. Сега. Тук. Къде? Аз ще направя нещо и такова. Нещо и такова мисля да направя. Това ще ми бъде къщата, тъй че грозна, не грозна, не сколко ми пука. Хоп, айде, замина до Амина. Хубавата горска къща направо да я чунка. Едно, две, три, четири. Така, тук. Това мисля да ми бъде направо често, нали? Окей, да бъде нататък, не нататък. Гледай, супер. За често е супер. Сега и този прозорец не ми трябва. И този другия пак не ми трябва. Ня. Така. Зато и ми трябваха вратите. Виждате ли как? Произведение на изкуството. Меня. Сега. Тук пълно с нещата и че не. Тук не чак толкова, но пак не. Сега взимам брадвата. Идиотчи ги. Дай ми тези неща. Не събрах ги, бе. Ирляхо. Добре, айде. Слагаме това. И той. Опа. Това. Това е всичко. Така, сега, тука. Соня светлина. Не, събрах ги, бе. Как ги събирам? Аз не знам. Едно айран. 31 остана. Така. Тук са материалите, за които ще работя. С които ще работя. И които ще ми трябват. За всичко, което вие може да кажете. Той. Ще имаме на злато. Ябълка, потато. Не, ябълката не. Те може да ми потрябват. Да. Те може да ми потрябват. Той. Това е всичкото. И да видим колко ми станаха. И да, май той е всичко от мене. Лекнете, ако би било забавно или искате някакви други поредици, желайте долу. И да. Чао.